Откъде идват приказките? От космоса някъде. Аз лично си мисля, че ги има навсякъде. В дървото на масата, в розата, в каната, като пеперутката в твоите шепичка хваната. Веднъж едно момче на името Нино отишло на училище без да си научи урока и много се притеснило, че учителят може да го изпита. Ах, мислил си Тонино, ако може да стана невидим. Тук желанието на Тонино се сбъднало, станал невидим. Но това е само в приказката на Джани Родари. За жалост всички порастваме и разбираме, че друг е света. Там, оня приказния, остава само в цветните книжки и ние трябва да си построим нашия свят като приказка. Учителят направил проверка и когато стигнал до името Тонино, момчето отговорило тук, но никой не го чул и учителят казал: жалко, че Тонино не е дошъл днес. Като във вълшебен разказ се случват едни хубави неща на хората от каварна, а истинско сбъдване на вълшебства се случва за хората от ромската махала. Тяхната приказка започва с зачеркването на думата гето. Както говорихме в предварителния разговор, ти правилно каза, и на други места има пари. При нас освен парите имаше и желание да се оправи ромския квартал, който 34 години беше неремонтиран и беше изостанал. Така че всички тези фактори, средства, развитие на града, желание да се развие ромския квартал, тъй като не искаме да имаме едно гето, което да ни създава постоянно, да генерира проблеми, хората трябва да се живеят нормално, те се работят в чужбина, има много богати от нашите роми, така че им създадахме просто условията за нормално съществуване, а оттам нататък те се знаят тяхната работа. Те работят, инвестират с парите пак в каварна. Нормално съществуване. Асфалтирани улици, канализация, подредени дворове и не на последно място грижа за децата. Прекрасна детска градина. В нашата детска градина през тази учебна година, която сега приключихме, се възпитаваха 216 деца. Всички са от ромски произход. Абсолютно. Няма едно българско дете. За съжаление, не е възможно да бъдат децата от смесен етнически състав, защото детската градина е построена в тази част на града, където живеят ромските семейства. Друг град, където има обособена ромска градина, е Самоков. И тук децата израстват в своята си среда. Но това не притеснява учителите, защото явно се работи. Първите усещания на децата за сблъсъците между доброто и злото, любовта и омразата, мързела и трудолюбието идват от приказките. Приказките, с които и ние сме пораснали. Дали ще ни разказва баба или мама, докато ни приспиват, остава без значение. Защото в приказките лошото и доброто нямат етническа принадлежност. Много от нас разбират за чуждия свят на приказките точно тук, в детската градина. Когато я има. То си е безспорен факт, че когато са в смесена среда децата, интеркултурното образование се осъществява много по-добре. И за самите деца е по-добре, когато свикнат от малки заедно, просто и в бъдеще не би имало никакви бариери между тях. Макар че в каварна по принцип мисля, че това нещо се преодолява. Но детската градина е с чудесна база и се стараем просто да бъдем адекватни на ситуацията, в която се намираме и да дадем възможност за равен шанс на децата, които са в нашата детска градина, при постъпването им в първи клас, заедно с другите деца. Най-големият проблем, да ви кажа кой е от моя опит, най-големият проблем, тъй като те са в тяхната среда, като завършат детска градина и много трудно се адаптират в първи клас, да почнат да учат, да четат, да пишат. И затова имаме една програма след предучилищната възраст, активно да учат български език, да контактуват. Сега мисля, че тази година имахме такава програма, българчета и ромчета, които ще бъдат заедно вече в пети клас, като завършат тук началното си образование, да контактуват заедно помежду си, да се опознаят предварително, да няма след това проблеми, предразсъдъци и заедно да учат. По такива програми работиме и дават много добър ефект. Това е проблема езиковия, много, много голям при тях в началното образование. Не го виждали, не му обръщали внимание, погледите им минавали през него, сякаш бил от стъкло. Така започва приказката за много от ромските деца, които един ден постъпват в масовите училища. Тук идва желанието да се сбъдне онова, да бъдат невидими. Всички деца се раждат еднакви под слънцето.
Това, че ромското дете е обречено да се чувства чужденец, ако не тръгне на детска градина на време, той е обречено да се чувства чужденец в собствената си родина. Когато има добро разбиране от страна на родители, учители от по-горния курс, децата се развиват. Непрекъснато се стремим така с едно партньорство между детска градина и родители да постигнем по-добро развитие на децата. Всички деца са еднакви, всички деца са много добри и от нас, възрастните, зависи от това да продължим да бъдат добри. Но освен добри, те трябва да се учат, да се обучават и да се образоват. И ние на всички сме показали как ромските деца по нищо не отстъпват на българските като възможности. Извода от работа, от целият този процес е системна работа, не само с децата, но и с родителите, защото обучението на децата до голяма степен зависи от родителите. Те са основната движеща сила за възпитанието и обучението на децата. То е научно доказано, нали, от науката лингвистика, че на базата на два езика много по-лесно се учи трети. Но просто си мисля, че и в семействата може би малко повече трябва да се говори на български. Има и такъв уклон и дори вече по-възрастни зрели хора, които са от квартал Хаджи Димитър, да завършат се 9-10 клас, да се завършат образованието. Имаме много от тях, които завършват и са абитуриенти, т.е. минали са през всички степени на образованието. Затова ми се струва, че има в тая връзка и в тая насока има много добро развитие, а ние вече наблягаме, тъй като инфраструктурата е готова, много на образованието. Много, за да могат те да се реализират, за да могат да получат адекватни отражения в развитието си и да могат да успяват в живота. Не искам вече да бъда невидим, плачел Тонино с разбито сърце. Искам татко да ме вижда, искам мама да ми се кара, искам учителят да ме изпитва, искам да играя с другарчетата си. Всяка приказка, мисля си, е сякаш църкинята, спяща и чакаща да бъде събудена и от своята хубост да се види очудена. Но зато и трябва принцът да разчупи магията. В Каварна кметът и общината са си свършили работата. Добри хора опътиха екипа за това къде се намира ромската махала. Трябваше да е някъде в края. Движихме се бавно, за да не пропуснем някоя пресечка, която води до махалата. Когато чистата и асфалтирана улица свърши и вече нямаше път, решихме, че сме объркали, но се оказа, че сме прекосили една голяма част от ромската махала. Затова трябва две неща. Да има желание Общинския съвет да се гласува и да има средства, с които да се реализират тези желания. Най-вече това за мен са тези два фактора. И на трето място, хората също са отживчиви. Ние работим в квартал, обаче те се поддържат. Чистят се, поддържат се, не рушат това, което се прави, което разбива мита, че те ромите всичко направим, обаче всичко после ще бъде попиляно, ще бъде унищожено. Няма такова нещо. Както сме го направили квартала, така се стои. Чисто, приятно, просто въобще не може да се разбере. Започнем с една, две, три, пет улици, сега завършваме до един месец последната улица. Като има средства и желание, това е формулата. И най-вече желание, тъй като средства, дали по програми, дали от собствени средства, приходи, ще се намерят. Така, не само в приказките, някои сбъдват живота си. Повечето резултати са постигнати от 2003 година по явяването на кмета Цанко Цонев. Община Каварна винаги е била обърната с лице към проблемите на ромите. Тук трябва да намерим реалната интеграция. Не интеграцията, която се крие по чекмеджетата на кметовете. А в Каварна има реалната интеграция. Тук в детската градина просто се направиха невероятни неща. И като база, и като възможности за възпитание, образование. И разправят мнозина, че ако нещата развият се иначе, то каквото да казват очилатите учени, просто хиляди приказки ще останат заключени. А и твоята също, за днес обещаната, ще си спинка в розата, в масата, в каната.